Здравейте! Днес ви изпращам много поздрави от Слънчев бряг. Тук сме в началото на втората седмица от нашата почивка. Пристигнахме тук от Обзор. Пътуването мина съвсем лесно и нормално. Не съм имала никакви проблеми с корема този път. В крайна сметка пък и пътя е може би в рамките на половин час, 40 минути пристигнахме. Единственото неприятно нещо по този път са завоите, а не толкова разстоянието или дупки по настилката. В момента се намирам на едно уникално красиво място, в една чудесна вила на морето. Още повече това място ми е свързано с много любими моменти от минали години. Тук бяхме, когато бях бременна за първи път. Тук бяхме за пръв път на море с тогавашното бебе Гери за пръв път. И си спомнях как прохождаше тук на поляната отпред, първи крачки правеше. Така че се чувствам повече от добре на такова място, заредено с позитивни спомени. Още повече тук и жегата не се усеща така, както се усещаше миналата седмица. Нощта дори извадихме одеяла, за да можем да спим. Докато в сравнение днес за цяла България е обявен код жълто за големите горещини. Иначе в момента вече съм в 32-а седмица. Тук намерих един кантар с нощи. Не знам доколко е верен, тъй като е най-добре, нали, на един и същи кантар да се проследява качването на килограмите по време на бременността, но ако се доверя на този, в момента съм качила, значи, 12 кг, което би трябвало да е съвсем в рамките на нормалното. Пак казвам, ако няма някакви разлики между кантара в женската консултация и този, което също е нормално да има. Затова е най-добре да се използва винаги един и същ, но просто ви го казвам за сравнение. Това, което намирам за разлика през тази седмица е, че до сега корема ми беше много штръкнал напред и така концентриран, като че ли в една като че ли беше една топка, която седеше напред. Последния път, като гледахме бебето, то се беше обърнало с главата надолу. А сега имам чувството, че не знам дали не се е обърнало ето на така хоризонтално. Но ето тук отстрани има участъци, в които много настрани вече се подукорема и много настрани, ето тук чак едва ли не под мишницата, усещам как бебето ме рита от едната до другата страна. Ето тук се получи едно разширяване. Не знам дали това е свързано с това, че бебето се е обърнало на така. Това също си го мислех, че може да е едно от обясненията, но това е като разлика, което усещам. Друго нещо интересно няма. Ще се опитам да ви покажа наистина от къде ви изпращам поздрави. Ще се опитам да ви покажа и морето. За тези от вас, ето го, които ще го видят малко по-късно през лятото. Това е за сега от мен. Ще се видим скоро пак.